Гледаме петъчната реч на Росен Плевнелиев пред Народното събрание. Нека винаги помним и следваме апостола на свободата, който искаше да се освободим сами, а не някой друг да идва да ни освобождава, защото който ни освободи, той ще ни пороби. Силни думи на апостола Малинко, макар че май не съм от най-популярните. Защото който ни освободи, той ще ни пороби. Може би просто са част от речта на президента, Ненчо. Защо реши, че е цитат от Левски? Защото в сайта на президентството, Малинко, където е публикувана цялата реч, те са сложени в кавички. Ясен знак, че буквално се цитират думи на апостол. Всъщност тези думи са публикувани в сайта Базикиликс, който носи гръмкото мото "Истината такава каквато можеше да бъде". И изрично уточнява, че всичко написано на тази страница е художествена измислица. Още през 2008 година в Базикиликс се появи така нареченото предсмъртно писмо на Васил Левски, което явно цитира и президента. От тогава насам фалшивото писмо периодично се завърта в интернет, заблуждавайки хората, че е автентично. В това число очевидно и самата президентска администрация. Който ни освободи, той ще ни пороби. През 2011 година от Министерството на културата публикуват статия с недвусмисленото заглавие "Предсмъртното писмо на Левски и манипулации на историческата памет с методите на съвременния виртуален непокизъм". Но явно техния сайт не е толкова популярен и от президентството не си губят времето да го четат. А всички ние разбрахме, че освен по американските планини, от президентството си падат и по художествените измислици. Страна с древна култура, богата история, неповторима природа. За гафа с планините в президентството вече се здобиха с златен скункс. Поздрави от господаря на ефира. Сещате ли се? Да, сещам се. Тогава не е лошо да се сетите, че не е редно президентът да цитира измислени думи в парламента. Особено когато уж са на апостола на свободата. Защото който ни освободи, той ще ни пороби. Малинко, знаеш ли какво е казал още Васил Левски? Какво? Повече дела трябват, по-малко лайкове. Левски никога не е казвал такова нещо, моля ти. Ти ще кажеш. Прочетал го в интернет, как да не го е казал?